Водещ на телевизионната приемна тази вечер е народният представител от Атака Венцислав Лаков. Той е роден в София на 28 февруари 1962 година. Избран е за народен представител от 6-ти Врачански избирателен район. Преди да влезе в парламента, работи като журналист във вестниците Свободен народ, Демокрация, 24 часа, Стандарт, Монитор, Земя. Бил е заместник главен редактор на вестник Атака. Владее английски и руски език. Лаков е член на парламентарната комисия по външна политика и отбрана и комисията по земеделие и гори. Също така, Венцислав Лаков е член на временната анкетна комисия, известна като комисията Хохегер. Народният представител от Атака е член и на постоянната делегация на Народното събрание в Парламентарната асамблея на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Той е член на групата за приятелство с Австрия, Азербайджан, Албания, Виетнам и Израел. Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. Добре дошли в приемна Атака. Тази вечер с мен Венцислав Лаков. Днес, уважаеми зрители, е ден на траур. Днес България се прости с патриарх Максим. Тъжен ден наистина, който поражда тежки размисли за бъдещето, което очаква България, бъдещето, което очаква патриаршията и Българската православна църква. Днес камбаните в София и в големите градове биеха на умряло. И сякаш вместо да се покаем, вместо да се размислим за това, което ни очаква, се появиха информации, че алтернативен синод търси регистрация в съда. Алтернативния синод на Инокентий. Появиха се информации в печата и в медиите, че следващият патриарх с нагласяване на устава ще бъде дядо Николай, онзи с Ролекса, който, ако го знаете, с скъпия часовник. Само че за това трябва да се промени устава. Малко сложно, но е напълно възможно и това да се случи. Това са лошите прокоби. Днес хората си задават основателно въпроса: има ли шанс и има ли надежда? На фона на биещите на умряло камбани, те биеха вчера също така, също на умряло много тягостно. И аз си направих една аналогия, че всъщност камбаните бият на умряло и за бюджета, който вчера парламентът прие. Не парламента, прие го ГЕРБ с гласовете на отцепниците. 121 гласа се събраха, намериха се и гласуваха един антинароден бюджет. Затова искаме да си говорим днес с моя колега Димитър Ставрев, редактор в списание Криле. Темата, която обявяваме, е: бюджетът на Аню Ангелов и Симеон Дянков окончателно съсипва армията. Но тя е отворена. Не става дума само за армията. Тя става дума, този бюджет съсипва бъдещето на България. Той бърка в джоба на всеки един от нас. Ще дискутираме тази тема. Очаквам ви още от сега на телефон 0882 100 110. Звънете. Всички въпроси са позволени. Коментари, мнения. Очакваме вашите въпроси. Какво друго се случи? Днеска бях във Варна. Във Враца, знаете, аз съм депутат от Врачански избирателен район, където има една добра новина. Говорих с областната управителка Пепа Владимирова. Тя твърди, че няма никакъв проблем и още в началото на годината ще започнат търговете за разширяване на една много опасна и конфликтна отсечка от 32 км между Мездра и Ботевград. Този път, за който аз се боря от началото на мандата да бъде разширен и да стане скоростен път, най-вероятно ще стане. Ще стане, но казвам май, защото трябва да се намерят и пари. Парите още не е ясно колко ще бъдат отпуснати от Европейския съюз. Така че оставаме за сега умерени оптимисти. Това е добрата новинка. Във Враца нямаше празненство заради траура. Поднесохме цветя. Поводът 135 години от освобождението на града от турско робство, осъществено от генерал Леонов и неговите войски. И докато в Враца поднасяхме цветя, в Пловдив се случи нещо скандално. Пловдивските общински съветници от ДПС, уважаеми зрители, предложиха на сесия да се нарече улица в града с гръмкото име Турция. Това е техният отговор на желанието на пловдивчани да има улица с името Армения. След като има Армения, защо да няма Турция, твърдят общинските съветници от ДПС.
като най-обикновена и така цинична наглост мога да окачествя това намерение на пловдивските общинари от ДПС, но то е абсолютно логично и закономерно след това, което се случи в Кърджали, където пак общинарите от ДПС отказаха да обявят генерал Васил Делов за почетен гражданин на Кърджали. Така че ти го пускаш под леглото, то се качва на леглото, ясна е работата. Ще продължават да стават все по-нагли представителите на ДПС и Атака е единствената политическа сила, която може да се противопостави на това. Вярвайте ми, работим и го правим. Но да се върнем към темата ни, която обявихме в началото. Бюджетът на Аню Ангелов и Симеон Дянков окончателно съсипва армията. Една малка предистория. Този бюджет по нищо не се различава от миналогодишния бюджет, целият държавен бюджет. В 20-годишната история, която следя писането на така наречените демократични бюджети, се практикува едно и също. Взима се миналогодишния бюджет, променят се някои параметри като цена на петрола, курс на долара или еврото и с тези леки корекции се пренаписват нещата и се създава нов бюджет. Тоест цяло едно министерство върти едни корекции, които един компютър може да ги направи доста по-лесно. Нищо не се пипа принципно в перата на бюджета, в приходната и в разходната част, в данъчната политика, така че този бюджет да бъде поносим за народа. Не. Просто се преписват цифрите от миналата година с леки корекции. Същото е и с военния бюджет сега. Сега има малко над 1 милиард. Нали така? Милиард и 80 милиона. 1 милиард и 80 милиона са предвидени за българската армия. Пари, които за нищо не стигат, защото това видимо увеличение, то не отива в армията, то отива в НОИ. За да се плащат осигуровките на военнослужащите, доколкото има военнослужащи. Приемането на тази годишния бюджет обаче е свързано с една много тревожна тенденция и така изключително, как да го кажа, некоректно отношение от страна на Министерството и конкретно на министър Аню Ангелов към кадровите военнослужащи, главно към офицерите. В Кодекса за социално осигуряване, уважаеми зрители, мнозинството прие една лека промяна, с която слага праг на пенсионирането на военните. 52 и 54 години, съответно за генерали и за офицери, а за пилоти, парашутисти, подводничари, то подводничари вече няма, между другото, защото се сбогувахме с подводницата, там прага е 42 и 44 години, доколкото си спомням. По този начин, военнослужащите, които си направили планове за живота, за бъдещето, изведнъж се оказва, че трябва да доживеят по някакъв начин до заветните 52 или 54 години и чак тогава да почнат да получават пенсиите си. Защото така е решил Аню Ангелов. Между другото, Аню Ангелов, и аз поставих този въпрос, когато обсъждахме бюджета в Комисията по външна политика и отбрана. Аню Ангелов е единственият, който излезе мека Мария по отношение на своите подчинени, защото това правило, което се твърди, че е привилегия, не действа. Не действа за полицай, не действа за съдебната охрана, не действа за още няколко категории. Служители на НСО, на Националната разузнавателна служба. Тоест за тях няма ограничения. Единствено прецаканите са военните. Миналата година, да припомним, те пак бяха прецакани с скандала с бонусите, когато те единствени не получиха бонуси. Парите отидоха да плащаме сделката с хеликоптерите. Има още нещо. На практика в рамките само на една година възрастта за пенсиониране бе дигната с 5 години. Защото миналата година промените бяха, че минимално изискуем стаж се дигна от 25 на 27 години, т.е. с 2 години. И само година по-късно възрастта се дига от 52 на 50, от 51, защото ако приемем, че военните завършат военно училище на 24 години, като прибавим 27 се получава 51. Сега за чиновете над майор става 54, т.е. още 3 години се прибавят. Тоест в рамките на една година с 5 години се увеличава възрастта необходима, стажа необходим за пенсиониране, което от една страна запушва пирамидата за кариерно развитие, тъй като реално 5 години не би трябвало хора да напускат. От друга страна, никой не може да даде гаранция на военнослужащи, че през тези 5 години поделението, в което служат, няма да бъде
разформировано или закрито или слято Никой с не дава друго. никаква гаранция. Спасявай се сам. Горе-долу И това това излиза от тия спешни промени. Без преходен действа период. абсолютно демотивиращо на военните. И в момента това, което тече като процес, е, че именно най-подготвените и най-можещите офицери си тръгват. И проблема не е толкова, че те си тръгват и се пенсионират. Проблема е, че тези, които идват след тях, реално държавата не може да им осигури с тази подготовка, която е необходима за новите длъжности, които те ще вземат. Няма просто ресурси за това. Да попитам и вас, имаме втората ни анкета, която е за днешното предаване, е точно с такъв въпрос. Нека да чуем какво мислят гражданите. Смятате ли, че военните трябва да се ползват с привилегии? Това е втората анкета, която искам да пуснем сега, понеже тръгна на там темата на разговора ни. Нека да чуем какво мислят хората по този въпрос и после да говорим, имат ли наистина това реални привилегии или са измишльотини на Дянков и на Аню Ангелов, защото според мен точно за това става дума. Това не са привилегии, това са права, които са наложени заради някои ограничения. Нека видим втората ни анкета. Благодаря. Смятате ли, че военните трябва да се ползват с привилегии? Да, смятам. Има много професии, които имат определени привилегии. Както беше на времето категория 1, 2, 3, имаше различно пенсиониране. Значи някой е мислил по този въпрос, върху тези неща и е преценил, че така трябва. Така че сега пак някой трябва да помисли експерт и да го предложи. Ако не се посяга на тия, които са ползвали до сега, аз съм за това да се запазят. Защо? Все пак да се служи в армията и да й се посвещаваш 24 часа в денонощието не е малко. Зависи. Които заслужават. Защо? Щом ще пазят държавата. Смятате ли, че военните трябва да се ползват с привилегии? Да, разбира се, защото наистина те са, които охраняват България. Имат работа, която по някакъв начин предполага те да ползват такива привилегии, т.е. пътуват, далече са от семейството си, ходят на мисии, преживяват стрес, който е по-голям от стреса на всички останали и в такъв случай би било логично да има някакви привилегии, но трябва да се прецени какви да бъдат. Вижте какво, както и военните, така и полицията, така и пожарната и така нататък би трябвало да имат привилегии. Защо? Защото техният труд не е съизмерим само с 8 часа и условията са много тежки. Видяхте какво мислят жителите, гражданите на София по въпроса за привилегиите. Повечето са категорично на мнение, че военният труд на военните е специфичен и би трябвало да има някакви допълнителни облегчения за тях, каквото е ранното пенсиониране. Очаквам мненията ви на телефон 0882 100 110, дали това е така. А с господин Ставрев продължаваме разговора и след като стана ясно тази промяна в Кодекса за социално осигуряване, като заваляха едни рапорти за напускане, в момента не може да кажем, вие имате ли някаква представа? Какви са? Със сигурност са много. Със сигурност са много. И това, което казах, че проблемът е, че си тръгват наистина най-подготвените, а тези, които ще их заместят, самата държава не може да си позволи да им осигури също ниво на подготовка. Няма нито финансови ресурси, нито необходимата техника изправна, която да компенсира тази промяна. Министърът миналата седмица говореше, че не било страшна ситуацията. Само 85 офицери били подали рапорти за напускане. И това било в реда на нормалното. Сега не знам как се развиват нещата, след като законите вече се приемат и те ще минат и на второ четене и ще станат факт. Но фактът пък е, че чета в интернет за постоянно подаване на рапорти от страна на военнослужащи, които не искат да приемат тази несправедливост, тази гавра и подигравка, която направи с тях военното министерство. Важното е точно това, че с тези рапорти за напускане напускат най-квалифицираните, напускат пилоти с стаж и с налет, който им позволява да бъдат инструктори. Напускат парашутисти, които също са инструктори. Всъщност, армията се обезкървява от най-можещите и най-знаещите. Така ли е? Имате ли примери някои за наскоро напуснали такива пилоти? Понеже споменахте авиация, там така нещата като че ли най-лесно могат да бъдат представени, за да могат зрителите да разберат за какво става въпрос. Когато един пилот, който си тръгва в момента, има 500 часа на лед, това е постигнато в годините, което все пак имаше повече изправна техника, имаше повече финансови ресурси, повече гориво и можеше този налет да се натрупа. В момента, ако погледнете, дори тези, които най-много летат, имат не повече от 35 часа годишно.
сами могат да прецените за колко години тези 500 часа могат да бъдат натрупани при сегашните условия. Казвам не случайно 500 часа, защото с всички фирми, които участват и заявили желание в участие за бъдещия конкурс за нов изтребител на български ВВС, едно от условията, които се поставят, независимо какъв ще е самолета, дали ще е F-16, дали ще е Gripen Eurofighter, пилотите, които ще се поръчват на новия самолет, трябва да имат 500 часа на реактивен самолет. 500 часа е минималното изискване. Абсолютно. В момента колко от българските пилоти могат да се похвалят с 500 часа? Генерал Калчо Танев, който беше мой гост тук преди 2 седмици, има над 2000 часа, но той е генерал и летял в едно друго време с едни други ресурси. Сега в момента знам, че започна курс за приучаване на млади пилоти на МиГ-29. Момчетата са с порядъка някъде на 60-70 или някъде толкова часа започват. Малко повече, но проблемът е, че това е много похвално, че се провежда курсове и приучват нови млади пилоти, но проблемът е, че докато стигнат до тези стойности, които ще им позволят те да изпълняват задачи във всяка метеорологична условия, през деня, през нощта, и реално мисията Air Policing, която е основна за докато им осигури държавата гориво да натрупат 500 часа, те ще бъдат вече генерали или полковници. И това е, ето този прост пример илюстрира за това как това, че даден човек напуска, не означава, че просто решаваш проблема с съкращането с 10 или с 15% на армията. Отваря въпроса за способности, които тя ще запази. Да, и да се върна на думите си. Ние вече загубихме способности с подводницата. Нямаме такива способности. За съжаление, това е което много хора очакваха, че след приемането на стратегическите документи, които бяха гласувани миналата година, Бялата книга за отбрана, стратегическия преглед, плана за инвестиции до 2020 година, ще бъде сложен край на реформите, както беше между другото записано и в предизборната програма на ГЕРБ, която беше подготвена от министър Ангелов, където беше ясно написано, че трябва да се сложи край на безкрайните реформи в армията и да се осигури една стабилност и ясна перспектива. Нищо подобно не се случи. Безкрайните реформи продължават с нови и нови приумици и се в ущърб на армията. И в резултат, дори това, което беше записано и гласувано от Министерски съвет от Народното събрание, именно отпускането 1,5% от брутния вътрешен продукт. Това, което е в Бялата книга, да? То реално вече втора година се изпълнява. Няма да се изпълни и до година. И по този начин цялата инвестиционна програма 2020 година на практика е обречена на провал. Тоест армията и с този бюджет? Да, има естествено отход на техниката. През тази година само в флота беше закрит дивизиона с ракетните катери. Днеска, за съжаление, беше закрит дивизиона миночистачни кораби в бившата военноморска база Варна. Предстои другата седмица да ликвидираме и десантните кораби. Тоест непрекъснато има ще останат само онези фрегати, трите фрегати втора ръка, които са от 70-те години, за които пък обаче няма въоръжение, доколкото знам. Те имат по едно уръдие, в същото време имаха някакви остарели ракети, които Аню Ангелов реши да утилизира, тази хубава българска дума, на баснословна цена от порядъка на 50-60 хиляди лева на ракета. Нещо, което се гърми проблема с недостатъчния военен бюджет е, че дори западна техника, която започва да постъпва в българска армия, независимо дали е новопроизведена или така наречената втора ръка, тя не може също да се поддържа. Понеже сте специалист по темата авиация, хеликоптерите Бел-206, които бяха купени за обучение, колко от тях летат? В момента нито един от тях. Хеликоптерите Кугър, които последния писък, най-модерните, верно? 12 вертолета, в момента в летателна годност са 4. Ето това е, уважаеми зрители. Това е грижата и патриотизма на управляващите, на министър Аню Ангелов, на това, което той прави заедно с Симеон Дянков по отношение на българската армия. Даваме едни пари, взимат се едни комисиони и в резултат техниката стои на земята, а пилотите напускат, защото не ги интересува нито техниката, нито хората, които трябва да управляват тая техника. Това е тъжното и лошото е, че нещата ще се задълбочават, става още по-лошо. Да, бюджета, който вие представихте, показва точно това. До година реално армията ще разполага с абсолютно същи средства, които разполага и през тази година. При много по-завишени разходи. Разходите са завишени. Всички знаем какъв беше скока на електроенергията, на газта, на водата, на топлоенергията, на храната. Армията е един голям потребител на всички тези стоки. Знаем всички обещаното повишение на заплатите с 9% за военнослужещите и 7% за гражданските лица. Всичко това показва, че при същия бюджет единственият начин това да се компенсира всички тези увеличения е именно чрез
замразяването или нереализирането на инвестиционните планове на Министерството на отбраната. Така, и да се върнем на любимата тема. На гол корем чифте пищови, т.е. разбирайте между чифте пищови една ескадрила или полуескадрила F-16, които Аню Ангелов се е заканял да купи и да стартира процедурата в неговия отговор на мой въпрос на Народното събрание. Тук до дни ще бъде внесена процедурата в Министерския съвет, след което цялата отговорност ще се прехвърли на парламента. Тоест депутатите трябва да гласуват. Какво да гласуват? Те нямат избор. ГЕРБ ще гласуват каквото им наредят. Ние и да гласуваме против, нямаме достатъчно гласове, но поне ще кажем цялата истина за тази далавера на 21 век, според мен. Само така може да се окачестви. Самолети, уважаеми зрители, които са на стойност $400 милиона, толкова ще се бръкнете вие, ние, обикновените данъкоплатци. И те са произведени 82-83-та... 83-84-та, ако става въпрос за португалските. Ако става дума за португалските F-16. Самолети трета ръка, колкото да не му изнася на министъра, наистина са трета ръка, защото първо са били на военно-въздушните сили на САЩ, летяли са там, после са били продадени на Португалия и ние сега ще ги вземем от Португалия, верно, модернизирани до някакъв стандарт, т.е. удължен ресурс до някъде. Но както и да го гледаме, тези самолети са по-стари от българските МиГ-29, които имаме в момента. Ето тези, които виждате на екрана, F-16, които ще купим. Те са по-стари от МиГ-29, които са 88-89 година, доколкото си спомням. На практика тези, ако говорим за португалските F-16, те са на същата възраст, на която българските МиГ-21, които ние сваляме сега от въоръжение поради изтичане на ресурси. Тоест, махаме, до края на годината трябва да бъде свален МиГ-21 от въоръжение и да купим F-16, които са също толкова възрастни, колкото МиГ-21. Къде е националният интерес? Проблема е не толкова дали ще е F-16 или някаква друга марка. Наистина португалските изтребители са модернизирани към... До стандарта МЛУ, Ю, Към момента наистина представляват бойна ценност. Но въпросът е, когато една държава прави една такава сериозна инвестиция, дали трябва да купува самолети, които максимум пред себе си имат не повече 10 години живот. Тоест, след 10 години България ще бъде изправена пред същия казус. Проблем, да. И дори много по-сериозно, защото тогава самолетите, които тогава ще бъдат възможни за закупуване, ще бъдат много по-висока цена, които са в момента. Да, и ние вече веднъж взели F-16, трябва да се ориентираме пак към F-16, защото подготовката, техниката, въоръжението... Когато се извърши едно такова мащабно превъоръжение, това включва не само закупуването на самите самолети, но промяна в цялата инфраструктура, в базата, в системите, които поддържат самолети и ги подготвят за полет във въоръжението. Отделен въпрос е, че тези 400 милиона не включват повече от един боекомплект на тези самолети, т.е. ние трябва да се бръкнем допълнително за още. И това, уважаеми зрители, което аз го казвам като така много близко до ума, че ние ставаме тясно обвързани с Турция, т.е. изключително зависими от Турция. Искам само да ви припомня, че през март премиерът Бойко Борисов посети Турция и беше в заводите TAI, Turkish Aerospace Industry, където очевидно е ставало дума, а точно тези заводи произвеждат по лиценз F-16, така че ние ще бъдем обречени ремонтите да ги правим там, по-големите ремонти. Очевидно ще бъде така като най-близка държава, съседна. Така че ни зорлем ни набутват и в тази насока. Турция, която няма нищо против общинските съветници от ДПС, както казах вече, искат да кръстят в Пловдив улица на име Турция. Защо не е летище Граф Игнатиево да се кръсти Анкара или Истанбул или... Все едно. Тъжно и обидно е това поведение. Но да се върнем отново към тази тема. Имаме ли пилоти в момента, които могат да се подготвят на такъв самолет при това напускане? Със сигурност да. Опасявам се обаче, че след последната вълна от рапорти в авиобази Граф Игнатиево, не съм сигурен, че ще останат достатъчно на брой пилоти, които да летят и на МиГ-29 да дават дежурство, тъй като усвояването един нов самолет отнема време, не по-малко от 2-3 години. И да има и такива, които да се приучат на новия самолет, независимо кой ще бъде той. Това искам да кажа, че по принцип военната техника е много консервативна. Тя е с много дълъг жизнен цикъл, не по-малко от 30-35 години. Тоест, когато една държава решава да направи такова мащабно превъоръжение, трябва да гледа точно с такъв хоризонт. А не да гледаме след 10 години отново да решаваме същия казус. Това е безмислено харчене на пари. Има и още един аспект на този въпрос.
То е, че ние по този начин заобикаляме критиките на Европейската комисия и правилата на Европейската комисия за конкурсно начало. С едно междудържавно споразумение, както ни се представя, видите ли, нямало да има нужда от конкурс. Това твърди самия министър, за което получи шамарчета от Брюксел. Не само той, и Румъния, която също иска да получи такива самолети. Но се нарушава прозрачността и въобще принципа на търговия, на конкуренция. Просто това е едното, което не може да приемем. Чух един аргумент, че не можело да се прави конкурс между държави. Мисля, че спокойно може да се направи конкурс между Германия за Еврофайтер, които предлагат такава хората, възможност. които са добре запознати с процеса на придобиване на нова техника, са наясно, че, особено когато пък примерно става за употребявана техника, са наясно, че има така наречената агенция за въоръжение техника във всяко едно от министерствата. Да, всяко едно военно министерство си има също които като са нашата. Структури с статут на юридическо лице, както и нашето снабдяване и търговия. Тоест нищо не пречи между тези юридически лица да се направи конкурс. Ясна и прозрачна процедура. Наистина, за да се гарантира най-добро харчене на средства на данъкоплатците. Дано не съм лош пророк, но аз си мисля, че при нас тия неща няма да се случат, защото балкански нрави и най-вече приближаващи избори. Според мен по-вероятно е да се намери схема по друг начин, да се намери някой консултант, който да прибере комисионната при случване на сделката, защото такава неминуемо ще има и тази комисиона, тези пари да отидат за финансиране на предизборната кампания на партия ГЕРБ. Това обяснява бързането и тази припряност, с която се опитват зорлен да ни натикат в схемата за спешно купуване на летящия скрап, аз така си му казвам, защото самолети от 1984 година някак си не могат да внушават доверие и да се говори държавнически за тях. Има още един сериозен проблем, когато се пристъпва към купуването на употребявана техника, тъй като това наистина тя е собственост на съответната държава, там в никакъв случай няма може да се говори за офсет. Офсета изключително много важен въпрос. Едно от средства, които държавата може, макар и минимална част да възстанови средства, които е вложила. Нека да обясним на зрителите. Уважаеми зрители, очаквам ви на телефон 088200-110, а офсет е едно правило, при което ако се купуват примерно самолети за 400 милиона долара, държавата, която ги продава или концерна, който ги произвежда, въобще производителя, доставчика, се ангажира с известна сума, която инвестира в българската икономика. В случай може да достигне до 100%. Да, има коефициенти, по които се изчислява ползата, но това въпрос за трансфер на високи технологии, за разкриване на работни места. Тоест, това са нови работни места. Това е една инжекция в българската икономика, която, както знаете, куца и никаква няма. И сега ние от бързане и от точно такива дребни политически идейки, как да спечелим някой лев за изборите, това го правят ГЕРБ, се отказват от възможностите на офсетна програма. Доколкото знам, Швеция с техните Грипен предлага такъв офсет. Има възможности от Германия, доколкото съм чувал, също с офсетна програма. Всяка една от компаниите е готова да реализира такава програма. Не само компаниите, става дума и при междудържавни споразумения за такъв тип. Значи не е нужно да откриваме топлата вода и колелото. Мога да погледнем примера, които имат и в Чехия, и в Унгария, и в Полша, благодарение на тези големи изтребителни конкурси, които там се проведоха. Съответната икономика получиха огромни предимства. Бяха инвестирани милиони евро, бяха разкрити много работни места, беше започна производство на високотехнологични продукти. Тоест държавата, харчейки пари за отбрана, получава инжекция икономическа, която дава стимулира икономиката, за да може да се инвестира в тази отбрана. Един вид се получава редукция на сумата, която си платил за придобиеш военна техника. И развиваш, всъщност даваш възможност за повече приходи в самата държава от тази икономика, която развиваш чрез офсета. Това е смисъл на тия офсетни програми. За съжаление, те в България не работят. В България има един хангар, построен на летище Враждебна по офсетна програма с самолетите Спартан, които бяха, т.е. с голяма мъка. Трябваше да има хангар, доколкото знам, в Крумово. И Крумово и в авиобаза Чайка край Варна, по договора за вертолети Кугър и Пантера. Да, мисля, че те не са готови и няма да станат скоро готови. Нищо не е направено. Имаше една гениална идея да се строи оранжерия за рози по линия на офсетна програма, което беше безумие. Но тези безумия стават, защото се къса връзката между две министерства. Едното е военното министерство, което е потребител на сделката, другото е финансовото министерство на Дянков, което трябва да осигури и да следи и да контролира изпълнението на офсетните програми. Всъщност Министерството на икономиката също трябва
Той извършва контрола. Той е партньор на по-индиректно и разликата, т.е. неразбирането между чиновниците в тези 2 или даже 3 ведомства води до това, че офсета България не работи. Следователно, това е мръсна дума, гледа се като нещо така ненужно, нечисто, безполезно, което оскъпява продукцията. Не е така, уважаеми зрители, не е така, но просто някои хора трябва да си свършат работата. Сегашните управляващи доказват, че не могат, не искат или по-скоро нямат желание, защото другия вариант е по-лесен. Факт, че другите държави от Европейския съюз, които са наши партньори, там реализират тези неща и го реализират по успешен начин, показва, че това нещо работи и може да се случи без да се нарушават никакъв проблем не е. Да, за съжаление, само може да го говорим тук. Аз съм поставял неведнъж въпроса, но отговор отново няма смислен. Вместо това се прави поредния ход. Понеже говорим за авиация и за бюджет, миналата седмица пак министър Аню Ангелов си позволи да ме заплаши, лично мен, парламентарната трибуна, с съд. Дайте си имунитет и аз ще ви осъдя за един невинен въпрос, който си позволих да задам, който интересува много хора, свързани с авиацията, който засяга и националната сигурност. Ставаше дума за това, че от юни месец една цяла авиобаза не работи. Авиобазата е в Безмер, където са базирани самолетите Су-25. Тези самолети, 12 или 14 броя, не летят. А не летят по една проста причина, защото не са доставени пиропатрони за катапултните им седалки. Пиропатроните са нещо подобно на ловни патрони, толкова големи, слагат се 16 броя, доколкото знам, в седалка и пилота при нужда може да катапултира. Тези пиропатрони се оказаха при паникамъка, доколкото знам, за един самолет са нужни около на стойност $90 или по-малко от $90, толкова. Цялата сума, която е, наистина някаква смешна сума. И това, което прави впечатление, че много добре се знае кога изтича ресурс на пиропатроните. Тоест, трябвало да бъде планирано, знаело се всичко. Съответно, заявките от базата и от командното ВВС са дадени още преди 2 години. Странно защо обаче 2 последователни процедури в Министерството на отбраната се провалят. Не е странно, защото последният избран доставчик е една фирма на една госпожа, която пък е свързана с един много така приближен виден гербаджи, шеф на фонд земеделие. Порожанова е госпожата, тя е трябвало да ги достави, но не ги е доставила. Тоест, ясна е връзката с ГЕРБ. Уредена история с конкурс някакъв така наречен, който да се изпълни, да не се изпълни, хем някой да вземе парите, да е доволен, но в крайна сметка нищо свършено няма и самолетите стоят на земята. Това означава колко пилоти, примерно 20 пилоти губят. Да, 5 месеца, когато не летиш, голяма част от видовете подготовка. Губи се точно това, за което говорихме по-рано, способности. Тук в случая става въпрос за нещо, аз чух отговор на министър Ангелов, който каза, че те не пазят нито една българска граница. Да, така. Су-25 са предназначени за непосредствена авиационна поддръжка на сухопътните войски. Но при положение, че и другото такова средство, което е предназначено за авиационна поддръжка на сухопътни войски, вертолети Ми-24 също налетат от доста години. Ние оставаме без всякаква поддръжка на тези А също време вчера на полигон Ново село сертифицирахме първата си бойна група. Ако тя не се наложи, няма операция в света в последните 20 или 30 години, която сухопътна операция, която да се провежда без авиационна поддръжка. В същото време ние твърдиме, че това е един приоритет за България, батальонните бойни групи, а те нямат никаква авиационна поддръжка. Да. Нито самолетите Су-25 летат, нито вертолетите Ми-24. Нито пък се очаква да придобием такива, защото тия кугари, които дадохме милиони за тях, те са транспортни. Те не става за непосредствена поддръжка, въобще не са предвидени и за въоръжение. Имаме зрител на телефона, извинявайте, че ви прекъсвам. Добър вечер. Чуваме ли се? Добър вечер. Чувам ви. Господин Лаков. Слушам. На времето си унищожихме най-хубавите ракети. СС-23. Да. Сега унищожихме си най-хубавите изтребители МиГ. Той министъра на отбраната казва, че ще закупим от Португалия F-16. Вие правилно казахте, че те са готови за скрап. Аз всяка година ходя в Малко Търново и от Малко Търново
до град Сливен няма нито един танк, нито една бойна машина. Всички край гранични гарнизони Да, те са закрити. с Република Турция са закрити. Не дай Боже да стане един конфликт, както мюсюлманите в България надигат глава и турците той чакат, защото турския парламент е приел закон, с който да помагат на външните турци. Да, и това си е тяхна политика, неоосманизма се шири. Да. Благодаря ви за мнението, точно за това говорим. Ани Ванев не му е работата като министър на отбраната. Той трябва да си ходи и цялото правителство на Бойко Борисов. Да, за съжаление... За България. За съжаление, нанасят непоправими щети. Да целува с извинение на зрителки турски задници и ние станахме вилаят на Турция. Благодаря ви за мнението. Напълно го споделям. Такава безотговорност по отношение на българската армия до момента не съм виждал. Аз, честно да ви кажа, следя близо 20 години процесите. Винаги е имало съкращения, рязане, свиване. Той е цялостен процес. Това, което става в момента, надминава всякакви граници, защото преди поне имаше някакви оправдания, някакви обяснения. Това го правим, за да стане по-добре. Сега няма вече такива работи. Не е нужно да се обяснява. Сега се казва, отказваме се. Най-вероятно ще се откажем и от щурмовата авиация, от самолетите Су-25. Даже видях в интернет, още от лятото започва една процедура да се продават. Да, интересно е, че самолетите, които ние обявяваме за перспективни и не ставащи за нищо, български фирми много успешно изнасят в Африка. Това стана и с хеликоптерите Ми-8 и Ми-17 и Ми-24, някои от които летят в Афганистан, след като бяха ремонтирани, продадени на нормална цена, преди това купени като за скрап. Същото се разиграва и сега с тези самолети Су-25, които умишлено не летят заради пиропатрони, липсващи пиропатрони. Спомням си, че цените бяха потресаващи. 6 самолета средно между 98 и 100 хиляди лева беше бройката. Да, все още Министерството на отбраната не е обявило резултатите от търга, въпреки че срока за подаване на оферта беше 13 юли, т.е. минали са доста месеци, но няма никаква информация. Има ли резултати и къде отидоха парите от тези хеликоптери, които продадохме? Мисля, че в началото на годината беше... В края на миналата година. Това беше наистина, може би, един от най-прозрачните и добре организирани търгове, когато всички имаха възможност да присъстват. Имаше над 20 медии. Цените, които бяха постигнати, бяха 4 пъти над начално обявените. Бяха постигнати много добри цени, но обяснението беше, че тези пари от тези продадени машини ще отидат за модернизация на съществуващите. Да, но за съжаление при формирането на бюджета има една много странна практика, при която се залага едни доста сериозни суми, които Министерството на отбраната трябва само да заработи. И ако само надхвърли тези предвидени в бюджета милиони, едва тогава излишъка, т.е. това, което е над планираното, може да го харчи. Като надхвърли собствените приходи, едва тогава може да започне да вложи пари някакви за нещо конкретно. В отговор на мой въпрос, това, което министър Ангелов последно каза, че от тези 24 милиона и половина, които без ДДС, които бяха заработени от продажбата на вертолетите, Министерството на отбраната е получило едва 12 милиона. Което е, меко казано, сериозно, при положение, че Министерството разпродава част от техника с идея да поддържа останалата и дори тези пари не може да получи. То се самоизяжда, но не получава нищо. И продаваме, докато има какво да продаваме. В един момент, като се свърши, какво ще продадем? Няма какво да продадем и остава да закриваме, както ще се случи най-вероятно с самолета Су-25, както ще се случи с хеликоптерите Ми-24. Те не летят от 2 години, доколкото знам. Минимум. Да. Просто това Каквото стана с учебните самолети Л-39. С Л-39, които също не летят. Бел-206. С едни други транспортни самолети, Л-410, които също не летят. Всичко това е, какво да ви кажа, безхаберие, по-скоро се казва безстопанственост, но това е категория, която е в наказателния кодекс. И е редно едно следващо управление да постави тези въпроси, да се види
тази безстопанственост, която е умишлена и умишлено се водят нещата до тая разсипия с гръмките идеи, че видите ли, НАТО ще ни пази. Не, уважаеми зрители, НАТО няма да ни пази. НАТО има един член 5, който предвижда такава чужда помощ, ако някой агресор се появи. Но този член 5, искам да ви уверя, че се задейства само тогава, когато държавата е направила всичко възможно да има отбранителните си способности. Тоест по член 3 преди това, когато държавата е направила всичко необходимо и не може да се справи вече сама. Едва тогава се задейства член 5. Всички знаем какво стана между двете натовски членки, Гърция и Турция през 1974 конфликта в Кипър. Кипърският конфликт е едно... Член 5 не спаси кипърските гърци от турската инвазия. В момента никой не иска да говори за този член 5, защото очевидно и в НАТО ги е срам, че не намериха вариант и не го приложиха тогава, когато трябваше да бъде приложен. По-лошото е, че Европейския съюз също си заравя главата в пясъка и обръща гръб на Кипър, в същото време приветствайки Турция като евентуален член. А пък това вече е българска официална държавна позиция, заявена от премиер и от външен министър, че ние подкрепяме Турция за член на ЕС. И каква е тая подкрепа, когато тази държава по същество е един агресор, завоювал 1/3 от Кипър? Няма обяснение за това от страна на управляващите. Но продължаваме нататък. Казахме за батальонна бойна група. Това беше лейтмотивната песен на министър Аню Ангелов от последните 2 години, че трябва да имаме такава, даже 2 батальонни бойни групи. Това е, уважаеми зрители, казано на прост език, нещо като експедиционен корпус, готов, оборудван да заминава където каже големия брат. Това е моето обяснение, простичко. Не знам дали е точно така, но това, което съм виждал... В плановете на Министерството на отбраната е предвидено в момента на 6 батальонни бойни групи. Тоест на базата на сегашните 2 механизирани бригади 61 в Карлово и 2 в Стара Загора, които имат по 3 батальона. Всеки един от тези батальони трябва да стане ядрото на батальонните бойни групи и в случай от зависимост от задачата, която ще бъде поставена, да бъдат усилени с артилерия, с части за ЯКБ, с инженерни части, свързочни. И евентуално с общите самолети, които имаме в НАТО транспортни, да заминават в горещи точки. Вчера беше открития ден на учението на Ново село, в присъствието на американската посланичка, на Аню Ангелов, където батальонна бойна група, това си говорихме, че всъщност тя не беше по-голяма от рота, това, което участваше. На практика, това, което беше представено вчера, беше едно ротно учение. Получиха сертифицирането си, имаше поздравления, похвали, всички бяха много доволни. И остава логичният въпрос. Какво ще прави тази батальонна бойна група? И, уважаеми зрители, отговор е даден пак в същия този бюджет. Ето, тук е бюджета на отбраната. Това, което гледахме, основните положения, не целия. В този бюджет, който мнозинството прие вчера, е записано, че 51 милиона лева ще отидат за мисии в чужбина. 51 милиона лева, миналата година в миналогодишния бюджет сумата беше 53 милиона лева. Само 2 милиона е намалението. Къде обаче е разликата? Разликата е, че тази година, след като Атака многократно поставя въпроса и от парламентарната трибуна, и по време на парламентарния контрол, и с декларации, и с проекти за решения, те естествено не бяха приети от управляващите, но ние постоянно поставяме въпроса за изтегляне от Афганистан. Тази година предстои съкращаване на контингента ни в Афганистан с 2/3. Тоест няма да са 650, ще бъдат примерно 200. Напълно се изтегляме от Косово. От Босна и Херцеговина. Прекратяваме участието в тази мисия. И в същото време парите остават същите. 51 милиона лева с такова намалено участие срещу 53 за миналата година. Попитах министър Ангелов, кажете сега, защо така? Махаме повече от 2/3 присъствието си, а парите остават същите. Не е ли това планирано участие в една нова война? В Сирия или в Иран, или пък и в двете? Министърът нищо не отговори. Не каза смислено защо са толкова много тези пари. А тези пари всъщност, това са само явните пари, които гласуваме. Има още доста средства, няколко милиона, които преминават по линия на службата военна информация. Те са за агентура, за връзки там с съответните шейхове,
и тези пари не се отчитат, те не се виждат явно в този бюджет. Така че сумата от порядъка на над 60-65 милиона лева, може би за такъв порядък говорим, и за участието в мисии в чужбина. Министър Ангелов каза, видите ли, тези пари можело, ако не се случи и няма как да се използват, те ще бъдат прехвърлени за бойна подготовка или за други необходими разходи на армията. Не, господин министър, му казах аз. Естествено, не могат да бъдат прехвърлени, защото този държавен бюджет има редове. И всеки един ред се гласува от Народното събрание и вие като министър не може да кажете, че парите за танкове ще отидат за зеле или за боб и чорба каша. Не, те са планирани и са точно с такъв разчет. Така че не получихме отговор, но очевидно съвпаденията стават много. Батальонна бойна група, планирани пари за участие в мисии в повече, отколкото са необходими. Ясно е, че ще бъдем въвлечени по някакъв начин в военен конфликт. Това си го мисля аз, дано се окаже отново лош пророк, уважаеми зрители, дано да не се случи, но натам ни тикат сегашните управляващи. И да. Ако погледнем различните редове, както вие казахте в бюджета на Министерството на отбраната, прави лошо впечатление още едно нещо, това е капиталовите разходи. Значи, за да обясним на зрителите на телевизия Алфа... Това е боядисването на казарми... Не. Това са средства, с които евентуално се купува ново въоръжение и техника. Да, те са 0. Не, те са предвидени за следващата година 55 милиона, при положение, че тази година са били 63 милиона, а миналата година бяха 98 милиона. Тоест този план прословут 2020 за инвестициите на Министерството на отбраната на практика се обезмисля, защото с тези пари реално нищо не може да се направи. А знаете, че в Бялата книга за отбраната беше записано, че когато се изведат ракетните катери от въоръжение, това може да стане едва когато се купи първи комплект противокорми ракети за белгийските фрегати. Катерите бяха свалени тази година юли, противокорми ракети нито са купени тази година, не е ясно да ще бъдат купени и през следващата година. С по едно уреди остават, т.е. много скъпи, много големи моторници, бих казал, бронирани, с по едно уредице. Това са в момента военноморските ни сили, прословутите фрегати. За съжаление, така, иначе не лошите като кораби и фрегати, поради тоталната липса на поддръжка, на практика са оставени с едно 100 мм уредие. А екипажа е 130 човека. И тези плавателни съдове ходят на мисии с 100 мм уредие, което е, какво да ви кажа, просто е подигравката. Нямат нито защита, нито възможност за някаква активна намеса. Лошото е, че българските военни моряци, които са доказали своя висок професионализъм и са ценени високо от своите колеги от другите военноморски сили в НАТО, наистина нямат възможност да реализират потенциала си. Тъй като без пари корабите няма как просто да се поддържат. Нека да видим какво мислят зрителите по въпроса. Смятате ли, че българската армия може да защити България? И отново ви очаквам на телефон 0882 100 110. Звънете, но нека да видим първо тази анкета. Смятате ли, че българската армия може да защити страната ни? Не. Защо? Сама не може. Ние не сме компетентни. Как можем да Аз съм бил войник и знам. Защо не може? Няма да, защото първо е, как се казва, наемна вече, всичко е срещу заплащане, числеността е малко. Ние от всякъде, както виждате, особено от към Турция, те само с прашки ще ни преземат, ако тръгнат. Това вече не е армия. С един самолет какво може да се направи? Би трябвало. Нали? Така смятам. Друг е въпроса точно колко, защото доколкото знам, тя е в толкова малка като брой. Аз съм бивш военен и съм защитавал държавата. Да, с свръхзвуков изтребител, когато в Турция и в Гърция имаше ядрено оръжие и булпъп, ако изстреляха от 130 км ракетата, нямаше да има нито София, нито Доброславци, нито атомната централа. Нали? Това е истината. Смятате ли, че българската армия може да защити страната ни? На сегашния етап мисля, че не може. Защо не може? Защото като няма редовна армия, такава, както се донаборна, така че... А каква е причината да няма? Нали се образяваме там с европейските директиви, армията вече да не бъде такава донаборна, както беше преди. Аз, например, бих седил за родината си. Ако трябва да направя съпоставка с това, че сме в НАТО
и че би следвало тя да се модернизира, да се оптимизира, да бъде професионална. Ако това се е случило, би следвало отговорът да е да. Но съм сигурен, че тя е била редуцирана във връзка с членството в НАТО. Ако трябва да се вземе предвид и това, че е останала по-малка, може би бих казал, че не знам, по-скоро не. Става въпрос вече не за бойния дух и така нататък, и за числеността фактически. Първо сме много малко като армия. Цялата ни армия е не повече от едно турско село, примерно. И жестоко се съмнявам, че ако се надигне дадена общност, ще можем да се опазим по всякакъв начин. Просто армията ни, доколкото знам, остана 25 000, което не е нормално за българския народ и страна като нас. Просто аз съм служил в армия и за мен това не е нормално, дори да спрати армията като цяло, като казарма говоря. Цялата ни армия е колкото едно турско село. Това каза преди малко наш гражданин от анкетата. Какви са перспективите? Има ли някакъв лъч светлина, господин Ставрев? Виждате ли нещо добро, което може да се случи? Колкото и жалко да се каже в края на 2012 година, опасявам се, че българската армия е изправена пред безпрецедентна криза. Финансова, кадрова, липса на каквито и да е перспективи за обновление и развитие. И не мисля, че това ще бъде погледнато добре от нашите партньори в НАТО, защото все още много хора не могат да разберат, че НАТО не е някаква така имагинерна сила, която съществува сама по себе си. Тя на практика е аритметичен сбор от армиите на всяка една от държавите членки. Тоест, всяка една от държавите трябва да даде своя принос, да го има този пакт и този потенциал, който той има. И аз се притеснявам, че въпреки, че бяха гласувани тези стратегически документи, които споменахме, от тях не личи каква е идеята на България, в кои точни области ще се специализира. След като казахме, че да, няма поддържане с пълния спектър от способности, но не става ясно ние в кои ще се специализира. Кои ще бъдат българските специфични способности? За да може там да се насочат усилията, там да се постигне максимално високо качество. Тук имаме едно разминаване и то е чисто политическо. Ние от партия Атака смятаме, че членството в НАТО не носи нищо на България. Не знам, може да поспорим по това и дори предложихме в референдума да има такъв въпрос. Дали България да остане в НАТО. Естествено, това не беше чуто. Но ако така продължава безхаберието от страна на българските политици, то НАТО ще ни изхвърли. До там ще стигнем. Няма да искаме ние да напускаме. Ние ще бъдем принудени да напуснем, защото нека си спомним какви бяха способностите, които преди да станем членове на НАТО имахме и реализирахме отлично. Това беше, уважаеми зрители, банята в Афганистан. Пратихме там една цистерна с едни гумени такива резервоари и се организира полева баня. Това беше българската армия преди НАТО. Сега е доведена до същото положение. Имаме зрител на телефона. Добър вечер. Добър вечер. Българската армия беше филиал на съветската пияна Афган. Но мисълта ми е друга. Народ, който плаче за мъчителите си, не става и за Тор. Както казват двамата жорости, Фандиев и Жеков. Колкото до Атака, кой създаде Атака? Колко от членовете на Атака и от парламентарната им сган са били агенти... Господине, не обичайте с парламентарна сган, защото този разговор не може да се води така. Пийте си 2 ръки или хапчето и не говорете с сган. Абсолютно нямате никакви аргументи. Партия Атака прави каквото може. Както знаете, с Атака се случиха тежки неща, понесохме тежки удари, защото ГЕРБ изкупиха продажни личности. Това е, за да могат да си гарантират мнозинството. Със същото това мнозинство, с което приеха сега и бюджета си. Така че нека да не водим този спор. Благодаря ви. На здраве. И да продължим нататък. Стигнахме до там, че може би ще ни изхвърлят, ако не се развиваме. Както се шегуват хората от щаб-квартирата на НАТО в Брюксел, има процедура за приемане члена, но няма процедура за изключване. Така че поне това не е гарантирано, че няма да изключат, но между другото има вече такъв прецедент, когато на държава бе обърнато особено внимание, че подценява отбраната. Това е Албания. Вече се е случило това нещо. Най-новият член на НАТО, което така сериозно беше разкритикуван за драстично занижаване на разходите за отбрана и почти пълната липса на способности, което... Същата тази Албания, уважаеми зрители, в която Бойко Борисов летя с 2 самолета Спартан. Имаме зрител на телефона. Добър вечер. Слушам ви. Така.
Много уважавам вашата телевизия. Благодаря ви. Не редко я слушам. Чувате ли? Чувам ви, кажете, да. Какъв е въпросът ви? Така. Въпросът е, ние от СФРО направихме една жалба във връзка с напоителната система на 22 000 декара земя, която извадиха тръбите и оставиха напоителната система от Софрониево без вода, без нищо. Разбирам, господине. И до сега нямаме отговор от това нещо. Просто напишете. Привържениците на демокрацията, на честността. Аз съм на 79 години Разбирам вече. ви, Не виждам такава геноцид върху българския народ. До кога ще свършим, когато останало само кошата ни да изземем вече за този народ? Ще ви помоля да изпратите случая в писмо до парламента до мен, до Венцислав Лаков. Ще ангажирам се да проверим как стоят нещата. Това е варианта, защото говорим по друга тема в момента, иначе сте абсолютно прав. Това с изравянето и с съсипването на цяла България е същото, както и конкретното, което говорим за съсипването на армията. Както изровиха тръбите от напоителните системи, така и нарязаха танковете за скрап, така и самолетите заминаха за безценица за някакви черни държави. Бяха продадени, доколкото спомням, МиГ-23, имахме читави летящи, свалиха ги, продадоха ги, така продадоха хеликоптерите. Благодаря ви за това, което казвате. Изпратете сигнал до мен в парламента, ще проверим, ще видим какво може да направим. Друго, след като Албания беше шамаросана, да очакваме шамар за България. Това е, надявам се, следва. Надявам се да не се стига до там. Да не се стигне до там. Защото българските военнослужащи просто не заслужават това. И понеже следите темата, искам накрая за финал, в малкото минутки, които ни остават, да разнищим една друга тема. За парашутистите в Коиловци, господин Ставрев. Уважаеми зрители, това е една трагикомична история. Всъщност тя е доста трагична, ако се подземе от сериозния ъгъл, но става дума за това, че парашутисти от незнайно откъде кацат в една нива в плевенското село Коиловци, където ги чакат 2 или 3 техни ятаци, но там попадат на 2 братя и един полицай, които пазят люцерната. Разиграва се една жестока схватка в люцерната и за люцерната, която българите пазят от циганските набези. Коиловци и Мечка са съседни села. В резултат на което френските парашутисти, т.е. 2 души от французите са наранени в краката с огнестрелното оръжие на полицая. Единият е с чупен нос, прибрани са в болница, скоропостижно ги отвеждат в Франция. Междувременно няма никаква официална информация, освен тази на Цветан Цветанов, който каза, че всъщност тези, които не знаят какви са, били любители на екстремни спортове. Какво знаете повече за тази история? Днеска трябваше министър Ангелов и министър Цветанов да отговарят в парламента на депутатско питане по темата, но заради траура и почивния ден... Още една тема, която ме кара да се чувствам недобре като българин, тъй като се оказа, че трябва от френската преса да научим, че това съвсем не са екстремни спортисти, а са агенти на Генералната дирекция за външно разузнаване на Франция. Става дума за френското външно разузнаване. Които неизвестно как и защо са провеждали обучение в България. По-интересно е в контекста на разговора, който водихме до сега, откъде са влезли тези парашутисти? С тандем, с крило или с какво? Те от някъде са скочили. Твърди се, че от Румъния, но ние би трябвало да имаме информация дори и там дали е летял самолет. Дали пък не са скочили на българска територия и какво е правила българската противовъздушна отбрана. Предполагам, че следващата седмица министър Ангел ще отговори на въпроса, тъй като министър на отбраната би трябвало да има сведенията от системата за радиотехническо разузнаване. И радарните постове, които са, макар и малко останали в Северна България, би трябвало са за всеки, ако има такова навлизане на българска територия, но ако наистина това е станало, наистина така много опасен прецедент, тъй като всички знаем, че за провеждането на подобни учения се иска разрешение от Министерски съвет, най-малко. Най-малкото трябва да има някакво или двустранно споразумение, или поне някаква яснота да има. Не, до момента остава това, което ме кара да се усмихвам, че наистина френските командоси не владеят българския, коиловския кръчмарски бой в Люцерна. И понеже наближава край на предаването, така да завършим с усмивка, както бяха писали доста хора във форумите, че май по-добре е да оставим селските падари да вършат работата
на българската армия, тъй като очевидно те са по-добре подготвени, по-добре мотивирани. Между другото, това кореспондира с една идея на Атака, която отдавна се опитваме да реализираме, доброволни отряди, които да вършат точно такива неща и да залавят не парашутисти, да залавят крадците. Но ето, с този случай отново става актуална тази идея за доброволните отряди на гражданите, които да осигуряват мира, реда в селата, да се борят срещу кражбите на селскостопанска продукция, в крайна сметка да гарантират старините на хората. Макар и с такава усмивка, виждате, че живота ни го предлага и живота го доказва на практика, че е възможно това да стане, дори и срещу прехвалени френски командоси, дошли незнайно откъде. Уважаеми зрители, това беше приемна Атака за тази вечер. Благодаря ви за вниманието. Ще се видим малко по-нататък с нови теми. Отново искам да ви кажа, че сме отворени, открити за всякакви въпроси. Звънете и извън предаването. Знаете как да се свържете с нас. И сме готови да дискутираме открито всякакви теми, всякакви въпроси. Звънете, не ни жалете. А сега ви пожелавам приятна вечер и приятни почивни дни.